Преминаваме направо и към анализа в тази част на предаването ни в развитие. Заедно съм с Владислав Русев, който е заместник-председател на управителния съвет и главен изпълнителен директор на пенсионно-осигурително дружество Алианс България. С който ще разговаряме за това как дългосрочните и така наречените умни пари на финансовите пазари гледат на ситуацията, в която се намират инвеститорите, страховете и, разбира се, ще засегнем и темите, които пък са и отделно в дневния ред на българските пенсионно-осигурителни компании. Добър ден, господин Русев. Добър ден. Много се радвам за приятата покана, удоволствие. Как ще определите ситуацията на финансовите пазари в момента? Защото ще върна с няколко дни назад лентата, когато сякаш имаше усещането, че пазарите успяват да абсорбират шоковете от частичното изолиране на Русия, разбира се, на фона на украинската война. Сега обаче как изглеждат пазарните настроения? Навлизаме ли, особено след и новините, все повече пазари навлизат на меча територия? Сега за нас пазарите определено са тревожни и не са представили да бъдат тревожни. Не сме имали усещането, че са абсорбирали новините, свързани с конфликта. По-скоро бяха абсорбирали до някъде новините с напрежението преди да стартира войната. На практика годината започна тревожно за пазарите, дори извън контекста на напрежението тогава между Украина и Русия, защото тогава водеща новина беше инфлацията и нейното повишаване и несигурността как ще реагират централните банки на инфлацията, след което дойде войната. И вече пазарите имат друг дневен ред, други тревоги. И в момента са тревожни. Дали се задава криза? Определено имаме криза. Това, но ще останат ли консистентни, така че всъщност да не се превърнат в един канал, през който всъщност да прелее и към реалната икономика и да се стигне до отрицателни последици в темповете на растеж? Не смятам, че това ще бъде крах на икономиката, каквото и да се случи. Краткосрочно, а за пенсионните фондове краткосрочно означава 2-3 до 5 години, тая криза ще бъде преодоляна. Тя е краткосрочна, колкото и да е тежка от хуманитарна гледна точка. Ние можем да търсим опора и аналогия с други подобни кризи. Последната беше 2020, когато започна корона кризата. Така. Тогава пазарите паднаха повече, отколкото сега. Макар че сега не сме казали, че сме се достигнали дъното, но падането започна февруари. При нас в българските пенсионни фондове беше около 10% и до средата на годината беше преодоляно и излязохме на положителна територия. В момента падането на пазарите не е под нивата, с които започнахме 2021, т.е. доходността на пазарите от 2021 все още дори не е изтрита, макар че това може да се случи. Не е изключено, разбира се. Да. Интересно, че пазарите все още реагират и на положителни новини, т.е. и на определени новини ги карат да реагират положително, както е днес, например, с европейските пазари, които реагират на новината за емитиране на облигации с цел отбрана и енергийна подкрепа. Европейски облигации. И това се възприема като положителен импулс? Да, определено това се възприема положително. Пазарите реагират положително на него. Това не може да се каже, че е трайно. Утре може е обратното, утре може има друга новина. Несигурността около конфликта, и както и несигурността докъде ще стигнат санкциите, няма как да не се отразява на пазарите и да ги прави нервни. Но при всички случаи, от гледна точка на пенсионните фондове, това е нещо краткосрочно. Вие споменахте инфлацията и страховете, с които започна тази година всъщност, особено на фона на признанието на централните банки, че са сгрешили в нейния преходен характер, говоря за инфлацията. Но инфлацията в момента, тя не е изчезнала като опасност. И какво да очакваме от Централната банка? Защото споменахте примера, какъвто беше при пандемията и този синхронизиран отговор, който дойде и през фискалната подкрепа, и през централните банки. Сега обаче е коренно различна ситуацията. Как си представяте усилията за овладяване на инфлационните процеси?
Нещо повече, инфлацията не само не е излязла от дневен ред, дори според анализатори, в момента това, което движи в Америка фондовите пазари, е предимно инфлацията, която дава отчасти резултати от кризата, но не само. Несигурността, Федералния резерв, как ще реагира, дали няма да преиграе с увеличаване на лихвените проценти, да задуши икономиката. Очакванията са да бъдат, не, по-скоро надежда са централните банки да бъдат мъдри, най-вероятно ще бъдат. За Европа дори няма... Ще предприемат мерки... И то непрекомерни мерки и непрекомерно големи, непрекомерно малки. В Европа определено ЕЦБ би следвало да бъде по-предпазлива, защото особено ако санкциите се разраснат и стигнат до ембарго на енергоисточниците и на суровини, това може да вкара Европа в рецесия. Тоест, много е важно как ще реагира Европейската централна банка. А какво означава в контекста на ФЕД премерени и добре обмислени мерки? Премерено вдигане на лихвените проценти, т.е. непрекомерно. Непрекомерно, т.е. петте очаквания, каквито имаше, може би са изоставени вече. Даже има неочаквания, или... да речем, говорене вече са оценени от пазара. Имаме ли пренастройване? В момента ситуацията е толкова динамична, че не мога да кажа, че има пренастройване, че пазара се е настроил и е готов за нещо. Да. Вие споменахте политиците на оперативно ниво. По какъв начин политиката всъщност определя инвестиционните ви решения в момента? Кара ли ви да се въздържате от дадени покупки, от дадени продажби? Очаквате ли някаква яснота от политиците? Въздейства ли върху инвестиционната стратегия на дългите пари в момента политиката? Не бих казал всъщност политиката, доколкото е свързано с всичко, което се случва в света. Ние никога не сме били агресивни и спекулативни в инвестициите си. Нямаме никакви директни инвестиции, свързани с Русия, свързани с Украина, което ни поставя в относително комфортно положение. Естествено, косвено всички наши инвестиции в по-голяма или по-малка степен са засегнати от това, което се случва, т.е. самите пазари реагират. Не смятам, че ще се наложи някакво генерално преосмислене на стратегията, а по-скоро така, тактическа реалокация по отношение на различни сектори, защото определено има сектори, които ще бъдат по-малко засегнати или дори печеливши от тази ситуация. Има други, които ще бъдат по-силно засегнати. Реалокация по отношение на държавите, в чийто дълг ще инвестираме, но не сериозна. Така или иначе, ситуацията е динамична и я следим постоянно. Тогава колко дълъг ви е хоризонта? Имате ли го хоризонта? Хоризонта ни е много дълъг. Имате ли го хоризонта? Хоризонта ни е много дълъг. На практика хоризонта ни е 10-20 години на инвестициите. За нас 2-3 години е наистина кратък хоризонт. И смятаме, че можем да се справим и с тази криза. За сравнение, кризата, която почна 2007 и 2008 се разбери, да. Това беше много по-базисна за финансовата система, отколкото това, което сега се случва, извън хуманитарния аспект на сегашната криза. Тоест не допускате, че има вероятност от влошаване до такава степен и зараза в... Да, по-скоро не. Тогава беше базисна криза в Съединените щати, които са общо решаващи за световната финансова система. И въпреки всичко, за година и половина приблизително, пазарите изцяло преодоляха това, което се случи 2008. Може ли да видим цялостна изолация на Русия от световната финансова система? Това за вас възможно ли е? Всичко е възможно, но смятам, че това е изцяло в ръцете на политиците и руските, и западните. Ето е, това е въпросът. И западните, да. Когато е в ръцете на политиците, има голяма неизвестност. Добре. Казвате, че ще има тактическа релокация. Може ли да повдигнете малко завесата за това? Какво може да се промени? Какво може да се промени в нашите инвестиции? Да, от гледна точка на сектори, които да избягвате, или пък компании от дадени сектори и съответно тяхното заместване, защото наистина пък и това може да се случи, да видим изместване на руски компании от западни такива, примерно в сферата на енергетиката. Давам един пример, който веднага идва на ум. Сега, по отношение на сектори,
ако говорим за руски компании и западни компании, Русия винаги се е считала за... Не, давам го просто като пример, който... Ма Русия винаги е била възприемана като много рискова локация на инвестициите, т.е. нещо, което ние не сме докосвали, както се казва. А инвестициите в Русия са общо дето в спектъра на най-рисковите инвестиционни фондове, които в момента те не се и търгуват. Така че в това отношение няма какво генерално да се промени при нас. Да. А по отношение на секторите, наистина е изключително динамична ситуация. И във фазата, в която се намираме. Да. Тоест, всеки ден се появяват нови новини, които могат да променят решенията и очакванията. В тази ситуация ролята на банките попечители ще расте ли? Ролята на банките попечители е много ключова, но няма причини за някаква генерална промяна в тяхната роля и в тяхната функция. Те имат роля като още една контрола за спазване на всички инвестиционни ограничения. Така че, да, ролята им е важна и тя винаги е била такава. Нали, това не е първата криза финансова, през която ще преминем. В момента какво си поставяте като цели? Трудно е постигане на някакви цели за доходности, но все пак някаква възвръщаемост или другото, кое е по-важно? Да запазите стойността на инвестициите си? Естествено, в момента най-важното е да ограничим щетите върху инвестициите, за да и да се поставим в позиция за ръста, който неизбежно ще дойде. То да се позиционираме по най-правилния начин. Това са основно целите. Естествено, пенсионните компании, ние отново разсъждаваме дългосрочно, имаме си свой дневен ред и свои проблеми и зони за подобрение. Има нещо много важно, което липсва в България като възможност, управлението на различни инвестиционни портфейли. Това е много важно за управлението на риска като цяло. Различни инвестиционни портфейли означава портфейли с различен рисков профил, в зависимост от възрастта на клиента, така наречения жизнен цикъл. Обвързани с жизнения цикъл, т.е. по-младите клиенти, да инвестираме техните активи малко по-рисково, с по-голям дял в акции, ако щете алтернативни инвестиции, и колкото повече напред възрастта на клиентите, автоматично те да преминават към по-безрисково инвестиране. Защото в момента сме поставени в ситуация да инвестираме парите на хората, които са на 25 години и имат още 40 години хоризонт пред себе си, и парите на хората, на които им предстои пенсиониране, по един и същи начин. Което пък естествено ни кара да сме много балансирани към консервативно. Ще повдигнете ли този въпрос отново, защото е периодично изплува на повърхността? Периодично вече. Сигурно ще станат 20 години, през които го поставяме. Даже 2009 имаше прият законопроект на първо четене, след което парламент се разпусна и този законопроект не стана факт. Поставяме го постоянно. На практика това, което не е необходимо, е законодателната инициатива на Министерството на финансите или на Министерството на труда. Или това са министерства, които имат отношение към нашата дейност. Поставили сме го, поискали сме контакт, за да го поставим и на новото ръководство на тези министерства. Отзовават ли се? Какви са в момента? Това се случи съвсем наскоро. Ние изчакахме, защото да мине... Тоест дневният ред в момента... Дневният ред в момента се промени. Очаквахме, когато се приеме бюджета, да дойде ред и за нашия дневен ред, но определено се промени дневният ред на държавата. Така че вярваме, че ще можем да разговаряме на тази тема. Да. Ще стъпите на това, което беше постигнато до този момент, или ще развиете идеята? Защото споменахте законодателната инициатива в тази връзка от 2009, която беше започната. Подобен модел ли ще се придържате? За да може и Министерство на труда, и С определени нюансите, като от тогава има развитие по отношение на формата на обособяване на пенсионните фондове. Т.е. имаме вече изградена практика с фондовете за плащания, които създадохме миналата година. Но модела като цяло е доста ясен, доста прост, утвърден, съществува в много държави. Обичайно винаги това, което сме искали, са три различни инвестиционни портфейли. От най-агресивния до най-консервативния. Да.
И по отношение на задължителните фондове, където хората се осигуряват, всичко време след 60 се осигуряват, говорим за така нареченото автоматично преминаване към по-консервативен и по-консервативен, т.е. за да бъдат защитени хората от евентуално прекомерния си рисков апетит. Т.е. един човек на 60 години дори да иска да бъде агресивен, не би следвало с задължителните си осигуровки да бъде инвестиран рисково и агресивно. Т.е. първите години там да са структура определящи евентуално за доходност, последствие да се премине към... Определено, да. Определено агресивното инвестиране може да донесе големи ползи. Ако донесе загубите, могат да бъдат преодоляни с времето и отново човека да има едно добро спестяване за пенсия. Добре, в края на разговора, господин Русев, едно заключение, защото споменахте колко бързо се промени ситуацията дори в представянето на фондовете през 2020 година, когато на практика целият свят спря, включително икономиката. Икономиката дори спря да подава ценови импулси, за да може да се проследяват правилно процесите, т.е. имаме една дупка тогава. 2021 година, която също беше успешна за вас. Заключение да обобщиме. 2022 година вие продължавате да смятате, че ситуацията, ако бъде кратковременна, всъщност е напълно обратима. Абсолютно. За последните и състоянието на пазарите все още е контролируемо. Това поне демонстрират пазарите. За последните 3 години нашата доходност е около 15%, като тя е висока 2019-та, 2020-та е минимално положителна, 2021-та е много добра. И това, което в момента са изгубили пазарите, е една трета от тая положителна доходност за последните 3 години. Тоест, нещата все още не изглеждат толкова дълбоки. А ни положителни лихви да от страна и на ЕЦБ. А това, това е изключително положителна тенденция. Тоест, ще черпите ли? Разбира се. Умерено положително. Но възможно е до края на годината да видим депозитната лихва на нула. Ситуацията с тези отрицателни лихви беше изключително тежка за нас като институционални инвеститори. Тоест много по-тежка от тези кратковременни кризи на финансовите пазари. Тоест, вижда се края на тази финансова рестрикция. Това наистина е края. Това би било чудесна новина в дългосрочен план за пенсионните фондове.